Известният мост в Дюселдорф минава в момента и бяло корабче. На мен. Всичко е тук. Бялото корабче. Това е някакъв даже... Това е пътнически кораб. Да, Даун. Емералд Даун. Това е някакъв... Емералд Даун. Ага. Да. Виж, че хора има вътре. Да бе, е доста Малко, голям. да. Той е такъв... Голям е, да. На мен са ми хубави облаците. Облаците са също много красиви. Да, наистина. Какъв е красив облак. Как да го не снимаш сега? Ще направим разходка Виж на по Рейн с Ваня. От срещната страна са овцете. Виждаш ли ги овцете? Къде са овцете? Ето ги, О, двете там страни. имало и овце. Да, има. Той вчера ги прекарва всеки ден и мести мястото. О, ми да има какво да. да пасат. Да. Следващото корабче, което то е транспортно. Да, точно така. И зад него има някой, сигурно го пази. Мгм. Не знам. Ралф Дита. Ралф Дита се казва той. Раздяса ли? Раздяса ли е Ралф Дитър? Въобще на Райн е много весело. На Рейн, да кажем на български. И на нас също ни е весело.